Здравейте, след едно значително прекъсване продължаваме уроците за CSS, като в днешния урок ще разгледаме Z-Index и какво, за какво всъщност служи този параметър. Най-общо казано, в пространството на една интернет страница имаме нагоре-надолу, наляво и надясно. С Z-Index можем да направим така, че да подпъхнем някой елемент зад друг. Какво имам предвид? Нека вземем нашият проект. Само секунда да го отворя. Така. Нека, примерно, ето в тази зона да предположим, че искаме да сложим лого, което да бъде на подложка, и тази подложка да стърчи надолу в ето тази зона. Какво имам предвид? В смисъл, ние в момента ще го направим много грубиански, но нека да ви покажа просто какво имам предвид. Нека само за секунда. Няма сега да ви показвам други проекти. Просто е тук ще направим един правоъгълник, който да започва от върха на червеното поле и да отива надолу, като да видим какво ще се получи. Така. Значи отваряме NetBeans и отиваме в CSS файла и започваме да се занимаваме. Нека си направим, примерно, един клас, който ще кръстим лого. Той ще бъде с ширина 200 пиксела. И с височина 300 пиксела, примерно. Така. И тъй като искаме да бъде в дясната част на сайта, ще му сложим един float right, за да отиде в дясно. След това ще отидем в HTML страницата и горе, където пише head, ще го изтрием и ще въведем новият клас. И нека отидем да видим, нека му сложим някакъв бекграунд, все пак да го виждаме за какво става въпрос. Уф. Yellow, примерно. И ето го, нашия правоъгълник се появи. Само че да го различаваме по-добре, ще му смина цвета на green. Така, ето го. Какво стана всъщност? Както виждате, ето това полето със съдържанието, което всъщност на нас не се пада, контент. Когато контент се избута надолу, защото има взаимоотношение между този правоъгълник и нашето съдържание. Сега трябва да направим така, че всъщност този правоъгълник дойде в дясната страна на сайта, но да не ефектира върху този кафевият правоъгълник. Аз лично как би го направил? Сега, тук не знам принципно дали има някакви правила, но аз лично ще изходя от моя опит и ще направя следното нещо. Ще махна този float left и всъщност ще сложа един параметър margin left, и понеже нашия старт е 800 пиксела, а правоъгълник, който направихме, е 200 пиксела, значи ще го сложа да го избута на 600 пиксела от лявата страна и да видим какво ще се получи сега.
Хоп! Ето го. Получи се. Но както виждате, той стои отзад. А ние искаме, де-факто, да бъде отпред. За да може там да има някаква информация. Това става посредством Z-индекс. Въвеждаме Z-индекс. И тук принципно можем да използваме отрицателни стойности, като тук не се пишат пиксели или някакви такива работи, просто се пише на цифра, дали било то позитивна или отрицателна. Може да бъде, както казахме, и позитивна. Като аз ви съветвам фоновите елементи, които примерно трябва да бъдат зад вашето съдържание, просто като фонова декорация, те могат да бъдат с отрицателен Z-индекс. А тези, които са примерно менюта и такива история, ако искате случайно, ако има някакъв проблем, искате да ги изтегляте по-напред, ви съветвам да използвате позитивни стойности. Примерно, ако искате това нещо да бъде зад, примерно както е в момента зеленото, да бъде зад тъмно-зеленото, примерно на зеленото отзад да му сложите Z-индекс 10, а примерно това Z-индекс 1000. Значи, принципно, тук няма някакво ограничение. Мисля, че максимума беше 9999, но може би ви лъжи. Мисля, че нямаше проблеми. Но както е да е. Защото какво се получава, ако сложим отрицателен Z-индекс? Освен, тук е момента, където единственото нещо, което Internet Explorer някакси успява да се справи с него. Слагайки отрицателен Z-индекс на всеки един от другите браузъри, ние нямаме да имаме достъп към менюто, няма да имаме интерактивност. Някак си се едно, че те застават под нулевата кота на нашия сайт. Ние ги виждаме, но нямаме достъп към елементите. Нека примерно експериментираме с ето това меню, синьото. Сега на него ще му сложим един Z-индекс. Примерно минус 100. Ще да натиснем рефреш и както виждате, нищо не се променя. Ще попитате защо. Защото, когато работите с Z-индекс, виждате, че тук няма никаква промяна. Нека се върне само надолу. Аз ми дали примерно позитивна стойност, нека да направим на 1000, за да сме сигурни, че всъщност нещата са ОК. Даваме рефреш и виждате, че отново няма никаква разлика в съдържанието. Това е, защото Z-индекс работи само и единствено, ако е зададен атрибутът position. Точно така, атрибутът position. Значи, не знам дали е обяснено в предните два урока, но нека все пак да кажем набързо какво нещо за positioning. Position, само секунда, че забрах да напиша точка запитая. Position може да бъде absolute, fixed, inherent, relative and static. Чак пък на английски, вече мисля, че малко прикалих. Както е. Най-често ползваните са absolute и relative. Сега в момента няма да разглеждаме другите опции, но ще кажем само какво е absolute и какво е relative. Ако дадем абсолютни стойности, примерно, ще направя един квадрат. Примерно на това лого ще му дам positioning absolute. Ще махна само за секунда Z-index. И ще му кажа, примерно, тук трябва да използвам два параметра. Top, това е отстоянието от началото на интернет страницата, ето тук надолу. Примерно топ ще му кажа 10 пиксела. И left отново 10 пиксела. И когато дам рефреш, виждате, че само секунда, махаме margin right, го махаме само за секунда, за да може да видите всъщност какво става. Виждате, че независимо къде аз съм го поставил в съдържанието, в случая в контейнера head,
той има абсолютна стойност и, както виждате, изпъкна над съдържанието на останалото съдържание на страницата. И е на 10 пиксела отгоре и на 10 пиксела отляво. А ако това го сменим както е в момента на релатив, нещата ще се променят най-вероятно. Релатив е относително спрямо предходни елементи и прочее. Най-вероятно ще се навреде тук вътре и да видим какво ще стане. Ето го, виждате ли? Той е относителна позиция спрямо с контейнерът, в който се намира. Но това в момента нас не ни касае, затова ги изтриваме тези работи, връщаме нещата горе-долу, както бяха преди малко. Единственото, което трябва да направим, е да зададем Absolute Positioning, за да може Z-Index да работи. И сега, когато натиснем Refresh, виждате, че нашият правоъгълник се появи над цялото съдържание. Ако, примерно, на контент параграф кажем Position Relative и Z-Index 2000, би трябвало надписа да излезе върху зеления квадрат. И точно това се и случи. Когато говорихме за негативните стойности, ето тук сега ще сложим един Z-Index. Вече сме сложили всъщност Position Relative. Или айде, дори да не, ще го направим абсолют, за да може да го извадим от съдържанието, за да не кажете, че всъщност, понеже отгоре има друг div, за това не работи, ще го направим с абсолют Positioning и ще му кажем да бъде на топ 0 и left 0, за да можем да го изнесем извън съдържанието. Оп, ето го там. Виждате менюто начало, но както виждате, то не може да бъде кликнато. Затова съветвам, когато имате интерактивни елементи, те да бъдат с позитивен, с позитивна стойност на Z-Index. Основно само фонове и украси, които трябва да стоят зад съдържанието на сайта, да бъдат с негативен Z-Index. Нека тук направим само за доуточнение, да направим още един експеримент, за да видите какво примерно може да направи Z-Index. Тук ще направим един нов файл извън нашия проект като идея, който ще окръстим Z-Index. И тук сега ще приложим набързо CSS, за да можем да просто да покажем за какво става въпрос. И ще направим следното нещо. Тук ще направим box 1 с ширина 200 пиксела. Ех, да му се не види. И височина също 200 пиксела. С background color нека си изберем някакво много светло сиво. Така. И сега ще копирам същото това нещо. Само извинявайте да се сложим position. Всъщност няма да слагам никакъв position. Просто ще копирам нещата още веднъж. Това ще окръста 2 и този ще окръста 3. Тук ще сложим цвят зелен. А тук ще сложим цвят червен. И сега, когато въведем и вкараме в съдържанието тези неща, които направихме,
Нека да видим как ще се визуализират на екрана. А, да, много ясно. Ето имаме българския флаг. Бяло, зелено, червено. А, то всъщност на нас фона ни бил сив, тъй че ако го направим бяло, за да сме класически настроени. Добре, сега ще създадем positioning. Position абсолют. Нека да бъде. И първото ще бъде топ 0. Left пак 0. Сега ще прехвърлим тези параметри тук отзад. Нека всъщност преди да видим би трябвало да виждаме само бялото в момента. Както са нещата. Оп, виждаме червеното. Така, идеално. И сега да видим какво става по-нататък. Виждаме червеното, защото той е последния елемент от редицата, от колоната. И затова той фактически по презумпция е най-отгоре. Промяна няма. И сега тук ще сложим примерно 20. Пиксела. Извинявам се. А тук ще бъдат 40 пиксела. И да видим какво се получава. Получава се бяло, зелено, червено. Обаче не искаме бялото да не е отгоре. Зеленото да е второ и червеното да не е отдолу. И в този случай вече на помощ идва Z-индекс. Значи казахме, че бялото трябва да е най-отгоре. Тогава той трябва да има най-висока стойност от трите. Затова не го оставяме примерно Z-индекс 1000. На зеленото ще сложим Z-индекс 500. А примерно третото ще сложим Z-индекс 0 или 10, айде. И да видим сега всъщност какво ще стане. И виждате, че всъщност поредността на елементите се обърна. Представете си го това, само че работите, това се казва Z-индекс, защото един вид само че работите в дълбочина. Можем вертикално да подреждаме елементите кой над кой, кой под кой и така нататък. И мисля, че за този урок това е достатъчно. Не знам дали стана кратък или не, или е къс, или е дълъг, но смятам, че Z-индекс се заслужава да се позанимавате малко с него. И се надявам наистина съвсем скоро да продължим с следващият урок.